колеги, аз съм Стоян Халенбаков от Мана БГ и в днешния епизод Тънкости от Мана искам да ви разкажа за три тактики, които ще облегчат вашата работа по време на поправки на шпакловките. Когато е необходимо да правите шпакловки, как можете да ги направите по-лесно? Три тактики, с които ще можете да правите шпакловката и поправките й по-лесно. Преди да ви кажа тактиките, искам да ви напомня да се абонирате за YouTube канала ни, да харесате Facebook страницата ни, за да сте сигурни, че ще гледате и следващият епизод на Тънкости от Мана, където ще ви споделим отново нещо много полезно, което ще ви спести време, сили, енергия и ще ви помогне да печелите повече. Затова, сега ще ви кажа какви са трите тактики. Първата и най-основната тактика е да си отсветите вашата шпакловка. Аз предпочитам да работя с готова шпакловка, за да не губя време да бъркам. Както знаете, едно бъркане на материал отнема средно 10 минути. Разбъркване, след това оставяне материала да озрее, пребъркване и след 40 минути, каквото е изразходено, другото се изхвърля. Затова предпочитам готов материал, за да не губя време. Взимам си една чиста купичка, взимам си една хубава еластична шпакла, с която да мога да работя. Взимам си материал, слагам си го в тази кофичка, която съм си приготвил. Ето така. И си взимам някакъв отсветител. В момента използвам водните боички на децата ми, без те да знаят, тъй като ако знаеха, нямаше да ми разрешат. Но вие може да използвате всякакъв отсветител на водна основа. Отсветител за латекс или дори цветен латекс, какъвто имате. Целта е да отсветите вашата шпакловка. Ето така. Сега си избирам червено, примерно. Слагам си вътре малко от червеното в тази кофичка. Ето така. И стигаме до втората тактика, а тя е разбъркване на материала. Искам да ви покажа с какво много обичам да бъркам малки количества материал. Това е бъркалка от домашен миксер. На жена ми един ден случайно, не знам как, е изчезна едната бъркалка на миксера. И с нейна помощ и обикновен винтоверт като този, мога да разбърквам много лесно малки количества шпакловка или боя. Използвам си този миксер винаги за пребъркване на малки кофички с боя. Удобствата са му много, не вкарва въздух в шпакловката, не хвърля много настрани, не ви цапа там, където бъркате и можете да бъркате във всякакви съдове с него. Много е удачен също така и при използване на ваничка за шпакловка. С него може да бъркате и във ваната. Така че взимам си го миксера, разбъркам си шпакловката, ето така. Идеята е тази шпакловка да стане просто един нюанс, малко по-различен цвят от стандартната ви шпакловка. Тя, когато изсъхне, ще изсветлее малко, но ще можете много лесно да виждате къде сте правили поправки, тъй като е много лесно забележимо това нещо. След като си разбъркахме шпакловката с помощта на домашния миксер и винтоверта, си взимаме една мала машка, взимаме си шпаклата и отцветеният ни материал. Ето виждате каква е разликата в нюансите на шпакловката. Надявам се поне да се вижда. Едното е леко червеникаво, другото си стои бяло. И когато шпакловаме и направим поправките с отцветената шпакловка, ще може много по-лесно накрая да разберем къде сме правили поправките, за да можем да ги изкурим по-добре и по-бързо. Не е необходимо да чертаваме с моливи, да ограждаме кръгчета или каквото и да е друго. Шпакловаме си с това нещо и след това виждаме къде сме направили поправките, за да ги изкуриме. Взимаме си от отцветения материал, слагаме си го на маламашката
и тук сега искам да ви покажа ето тези поправки. Забележете, примерно ето това тук е демонстрационната ни стена, където обучаваме хората за работа с банджо. Тук каква дупка има на стената, което е недопустимо и трябва да бъде направена поправка. Тук специално за вас и за това видео направих дупка и тук още една дупка. За да може сега вече след като ги зашпакуваме с шпаклата и с червения материал, да може да видите всъщност как изглежда това. Ето, току-що ги зашпаклувах и вижте сега тук, където са направени поправките, седи една идея по-отцветена шпакловката ни. Ето го как изглежда. Виждате как изглежда с отцветената шпакловка. Сега, ако нямате време да чакате да ви изсъхне този материал, какво можете да направите? Третата ни тактика за правене на поправки. Можете да си вземете един домашен сушоар, който като го включите в контакта, да си изсушите направените вече поправки. Защо да вземете домашен сушоар, а защо да не предпочетете строителен сушоар? Защото строителният сушоар много лесно може да развие изключително висока температура, ако не го настроите прецизно. И това ще доведе до прекалено бързо изсъхване на шпакловката, което ще предизвика напукването ѝ. Ако дебелината на поправките е много голяма, това ще предизвика напукване на вашата поправка и след това ще трябва да правите втора поправка. Затова по-добрият вариант е да си вземете един най-ефтиният домашен сушоар за коса и с негова помощ да изсушите направените поправки. Ще отнеме повече време, но ще сте сигурни, че материалът ще изсъхне равномерно, няма да ви се напука и ще стане всичко както трябва. За да не се налага да държите сушоара ви продължително време насочен към стената и да си губите времето с това нещо и да се изморявате излишно, вместо да свършите нещо по-полезно, като например да зашпаковате още 10-20 квадрата, можете домашния сушоар да го прикрепите за една телескопична подпора. Тези, които са с две гумени пети от двете страни и се разтягат. Опъвате я, застопорявате я между пода и тавана и прикрепяте сушоара до желаното ниво, където искате, така че да може да го оставите да работи включен и да си духа в местото, където сте направили поправки. Така ще ви изсъхне всичко без да усетите, а вие през това време дори ще сте зашпаковали още едни 10 или 20 квадрата. Друго много важно уточнение, четвърта тактика, бонус към трите, които току-що ви казах, е по време на поправки никога, ама никога не разреждайте материала с вода. Не използвайте разреден материал, използвайте само оригинален, неразреден материал, защото когато разредите вашия материал, той после при свиването, при изсъхването, т.е. ще се свие много повече. Затова, колеги, за поправки не използвайте разреден материал, използвайте си оригиналната консистенция на вашия материал. Така, ето сега, тук виждате вече как стои по-червено и искам да ви покажа. Ето тук долу вече сме направили поправки с отцветен червен материал. Надявам се да можете да го видите какъв лек нюанс има отцветената шпаковка. Тя стои една идея по-червена, отколкото другата. Това ни позволява много лесно ние да видим къде е направена поправката и после без да се чудиме да отидеме и да зашкуриме. Тази техника също се използва по света и при направата на различните ръце, за да може да контролирате примерно строителния и работния процес на вашия обект. Ако имате много работници, за да знаете, че те са шпаковали всички необходими ръце на гипсокартона, можете да отцветявате шпаковката им в различни цветове. Първа ръка, примерно жълто, втора ръка, да кажем червено,
трета ръка зелено или синьо и за последна ръка може да си оставите бяло, за да сте сигурни, че боята след това ще ви покрие много добре. Това, колеги, бяха трите тактики с четвъртата бонус, които исках да ви споделя, за да може да вършите работата си по-лесно, по-бързо и да не губите време да търсите къде са направените поправки. Надявам се видеото да ви е било полезно. Следете канала ни в YouTube, харесайте страницата ни, за да гледате и следващия епизод на Тънкости от Мана. Очаквайте ни скоро, желая ви много хубаво настроение и работете умно, а не трудно.